Независимо от годишният сезон, една жена трябва винаги да изглежда и да се чувства добре. Днес присъстваме на един семинар, посветен на женската красота, който се казва "Чувствам се добре в кожата си". При нас е неговия организатор Ангелина Янева, която ще ни разкаже малко повече за това събитие. Здравейте! Здравейте, добре сте ни дошли. Кажете ни какво представлява този семинар. Този семинар е за жената чудо, точно с две думи. Подпомага тя да се чувства наистина добре, да хармонира това, което е вътре и вънка, така че наистина да бъде балансирана и да се чувства добре в кожата си. Какви жени днес са гости на вашия семинар? Ние нямаме възрастови ограничения и винаги вярвам в това, че Вселената случва нещата по точно определен начин и случайността не съществува. Така че днес тук са едни жени, които имат някаква нужда да научат по нещо за себе си, да вземат най-доброто от нашата динамична и интересна програма. Какво до момента имаше в програмата ви? Срещнахме се в огледалото със себе си по метода на Луис Хей. И беше изключително добре и изненада. Дори за мен аз не очаквах. Беше един експеримент. След това поговорихме мъничко за това как правим избора и емоционалната интелигентност. Т.е. това, което се случва в тебе във всеки един момент, ти го избираш. Т.е. щастието е избор и път, по който вървим. Запознахме се за това каква е хубавата здравословна храна, самочувствието как влияе добре върху нас и добре да вярваме в това, което искаме да постигнем и да направим, независимо от обстоятелствата. Светови анализ, една жена дали е пролет, лято, есен или зима. Споменахте здравословното хранене. Интересува ли се българската жена от здравословни продукти? Следи ли начина си на живот стриктно? Определено жената иска да направи живота си по-добър. Започва да осъзнава, че промяната започва от нея и в момента, в който тя се чувства добре и изглежда добре, може да промени нещата, които се случват около нея. И наистина иска да се храни добре, иска да направи живота си по-добър и така да помогне да се промени света. Защо не? А относно гримовете, ще има ли съвети към дамите как да комбинират грима според типа кожа, съответно дали е по-светла, по-тъмна? Сега ще направим един мини-курс, който ще се запознаем с основните неща. Иначе правим едно събиране по-женски, на което удължаваме цялото това знание. Там се забавляваме в сладки приказки и учим такива интересни трикове и неща в малко по-големи подробности между приказките и винаги става нещо интересно. И така, една жена може да се научи да се гримира професионално съвсем сама. Да, въпреки че професионалиста, предавайки собствения си опит, тя го пречупва през себе си и дори да не се справя по най-професионалния начин, ще го направи по достатъчно добър, така че да го отметне сутрин това и да се чувства достатъчно добре и уверена в себе си, че това нещо е направено добре. При нас вече е Дарина Янева, художник и ръководител в Академия за детско творчество Дая, която днес има задачата да накара жената да преоткрие твореца в себе си. От какво се вдъхновявате за своето творчество? Това е един сигурно отговор, който може би ще отнеме дни и часове да намеря отговорите в такава продължителност. Ето днес, тук са се събрали прекрасни дами, които ме вдъхнових. Всяка една от тях разказваше за своя опит с едно усещане за съпричастност, за доброта, за желание да сподели, желание да научи другите около себе си, които имат желание за нещо ново, да развият в себе си талантите си. Какво сте подготвили за дамите в днешния семинар? Ще бъде едно забавление в много хубава форма, до такава степен, че всяка една от нас ще се опита, докато се забавлява, рисува, апликира, докато се отпусне, да се свърже с онази си своя същност, която има нужда от връзката с най-висшия източник и всъщност там, където е хармонията. Така че, ако всяка една от нас, всеки един от нас остави възможност и време да твори всякакъв начин, докато прави цветята във вазата и ги аранжира, докато прави опаковката за подаръка или показва на детето си как да нарисува нещо ново, това е един творец. Всеки един миг ние можем да бъдем творци.
Защо съм тук? Причините са няколко. Комбинирала съм желанието да науча много нови неща за себе си и желанието всичко това, което съм натрупала като знание, да го предам така, че да бъде от полза на някой друг. Удоволствието да се грижа себе си е невероятно, но чувството, че си се погрижил за някой друг и благодарността в очите, и в гласа, когато го видиш като свое собствено творение, само човек, който го е преживявал, може да знае как се чувства като пълноценен, като истински, като цялостен, като осмислен. Всъщност чудото е винаги с нас и винаги около нас. Въпросът е ние да можем да не се изключваме от него. С нашите предразсъдъци, морални норми, натрупани модели на поведение и най-вече с начина, по който се откъсваме от самите нас. А кое от всичките занимания през тези семинари ви беше най-полезно? Всеки път намирам най-полезно едно или две от тях, защото той се обогатява, той се видоизменя. Ето, например, аз правя презентация за храненето и за суперхраните и всяка моя презентация е абсолютно различна от предишните. Центъра на вниманието остава фокусиран върху това, че ти си това, с което се храниш, но акцента се измества с развитието на идеята за храненето въобще. И мисля, че всеки един от нас, който се занимава непрофесионално с своето хоби, е тук да сподели онова, което е достигнал, за да може ние да прегърнем ползите от неговите резултати и да надграждаме по-бързо, отколкото всеки сам по-отделно. Тъй като в момента сме лято и всяка дама иска да изглежда добре през този сезон, кажете няколко съвета или така споделете кои са най-полезните храни за този сезон. Винаги най-полезната храна е била водата, а този сезон особено много има нужда от вода. Така че дамите да пият много вода, ама много вода и ако обикновено 2-3 литра на ден пият, сега могат да увеличат и до 4 и до 5. Всички живи храни, т.е. не термично обработени, са полезни и колкото по-ниско в хранителната верига е една храна, толкова по-малко токсини е събрала тя по пътя си и е по-полезна.